И здравейте хора! Ако играете Yu-Gi-Oh, задължително гледате този клип или ако искате да се научите. Така. Днес ще играя малко Yu-Gi-Oh, ще ви покажа как се играе като цяло. Ако не, може да гледате клипове в YouTube. Така. Да ви запозная с цената. Този пакет струва 22 лева. Този пакет струва 25 лева. Както виждате, всичко ми е навънка. Всички карти ми са навънка. И сега ще видите как ще изиграя аз една игра. Вижда ли се? Може би да. Добре, аз как трябва? Добре, не знам дали се вижда, но... Добре, просто ще държа телефона. Сега, тук малко ще ми е трудно с една ръка, ама какво да се прави? Така. Напряко се нарича дек. Дали тези карти се наричат екстра дек, линкове. И аз не съм много добър играч на Yu-Gi-Oh, така че не очаквайте да ви научам на много. Играя поне от 1 месец. И сега. Тези карти ги разбъркваме. Ето е така. Ето, разбъркваме ги. Ето е така, за да ми е по-лесно. Оп. Картите им паднаха. Така. Да кажем, че сме ги разбъркали. И се теглят 1, 2, 3, 4, 5. Теглят се по 5 карти. И така, поглеждаме с картите и си ги виждаме. И както виждате, имам една ашка, остров. С карта не знам как се казва. И да. Първо започваме, нали, да кажем, че вече сме почнали битка с някой. И слагаме първо, това е структурно тесте. Слагаме остров. После слагаме това. И с ефекта на това, понеже всяка карта си има ефект, с ефекта на това може да си призовем. Сега ще ви покажа. Ето този. Ето този. Или ето този. Този се казва Рангбали. Запомнете го. То се казва Рангбали. То се казва Баронг. И то се казва Арвата. И от тези трите може да си изберете някой, нали, с ефекта на тази карта може да си изберете някоя карта и тези трите, Арвата, Баронг или Рангбали, да си вземете, да си добавите. Пишете долу в коментарите коя да си добавя. Значи, сега ще ви кажа ефектите. Арвата, когато опонента активира някакво чудовище и може да го спре. Баронг има ефект само в гроба. Ето това тук се казва гроб. Тук, нали, някой ако ви убие картата, защото ето тук не функционира много добре.
но тук пише атака и защита. И, например, Баронг има 1800 атака и 200 защита. Забравих да кажа, всеки играч има по 8000 кръв. Пишете долу в коментарите кой да взема. Рангбали, Баронг или Равата. Рангбали има ефект, когато спел или трап, когато някакъв капан се активира, слагаш му го и му анулираш ефекта на капана. Да. Пишете долу в коментарите и се абонирайте с камбанката. Най-важно. И да, като цяло в този случай мисля да взема Арвата, защото той е най-полезен. И да. Сега мисля да продължавам с играта. Така. Аз бих си добавил, както казах, Арвата и бих сложил Арвата. Бих прозвал Арвата. Само да ви кажа, че тези чудовища, които имат 4-ти левел, ето тук има едни звездички и ако показва 4, това означава 4-ти левел. Нормално може да призовавате един път, а пък специално може да призовавате безкрайно. Ето, ако има 8 или 10 звезди, това означава, че може да го призовете безкрайно. Нали, ако може да го призовете и след него може да призовете още един, който има 8. Но ако има 4, може да призовете само един такъв. Затова хубаво е да се знае. Сега. Тази карта е много хубава. Казва се Ашка. Когато опонента ви вкара някакъв ефект, какъвто и да е, на монстър, на трап, на спел, какъвто и да е, фърляте тази Ашка в гроба и веднага му се анулира ефекта. И да, тази карта когато я сложите, тя се слага и така, с лицето надолу. И когато я обърнете, ефекта и да... ако имате, например, в гроба, например, Арвата, ако е пратен в гроба, и ако има 200 демидж, да, той в момента има 200 демидж, може да си вземете... Например, ако имате Баронг, Рангбали, Арвата, които имат 200 демидж и ако са в гроба, обръщате тази карта, от така обръщате я и всички карти, които имат 200 щит, си ги вземате. И това е като цяло днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, ударете един мощен лайк. Просто да. И се абонирайте с камбанката. Айде, чао.